така ли? Крайно ляво, да. Добре. Не дай бързам се ви кажа. Не го качиме вече, да, Ама то не лежи както трябва и с лясовицата. Тогава трябва да докара. Много ли са между зъбията или какво се изготвили? На 400 часа. Има капчакта за ДТ старял. Вече ли багя? Почне багера и тъпне. Разбрах се, окей. Малко му завика като чечулига на бутър. Лошо, има камата, кутията и са широки снеги и това са много. Виж, има и камъне отпред,